Вари ти първи. Човека, вече се изтрал, човека. Само правиш тия глупости, човек. Ти се застърми, как можеш безобразие това? Да се ереш тук и да не си бъчеш газа. Мизерия. Това е България. Сега тия в YouTube. Ще дам господари на ефира. Кабел не имаш ли? Сега излиза и ни тира по всичките. Ще убие репортера. Не бие репортера. Мене спече карнака. Ние му развалихме сравнето на човека. Сега да му снимаме акото. Сега ще снимаме къде се изсра. Да. Там се изсра. Има нещо бяло. Аз имам по-големи бонуси от тебе, бе. Браво, бе, да умрат дано. Сега ще видиш Боже. Ще видиш как ще падне над скала. Те. Ме ще сега за долу. Искаш ли, бе? Къде отиде, он? В махалата ли отиваш, бе? Насрал си са. Как са просрал. Таки ще плефучи. Бегай, бе. Аре, ела. Ела. На мен верето. То ни чака са там. Ай ти вари първи, аз съм с камера. Аре, ела тук. Там ли? Аре? Ми ще ти чъмби. Не моля. Забранено ли? Циганин, насрал си са, бе, изтри са, бе. Тръгнал си. Докъде няма някой мангал тук ни. Циганин! Стри са, човек, ка се изваш така, бе.